Така, здравейте, сега ще играем на FC Mobile. Искам да покажа отборът си и да играя един матч и да видим какво ще стане. Така, забравих да покажа отборът ми. Ето го. Отборът ми е... Мисля, че след 3 дни ще има много попълнение. Някъде. Други ден, може би, ще направя друго попълнение. Тогава ще направя и видео, за да ви го покажа. А сега нека започваме матчът. И нека започваме. Да видим скоро ще се паднем. Този би трябвало да го бия, защото е с много слаб отбор. Неговият отбор няма как да се равнява на този моят отбор. Какви са тия карти? Но няма значение. Сега започваме. Така е начало на матча. Ним сега атакувам. Грешен пас, браво на Туре, пауършут, изстрел, спасяване, отново изстрел, отново спасяване и корнер. Доста добър вратар има. Е толкова слаб. Тук Меси надскочи Кимих. Това не беше разочароващо, защото Меси е по-нисък. Както знаем, браво му от вратар спасяване и корнер за него. За малко да ни вкара той първи. Браво на Стан. Сега Тринкал. Тринкал тръгва по крото. Много е бърз и това може би трябва да бъде 1-0 за нас. Точно така, 1-0. Прекрасен гол и неговият вратар абсолютно нищо не може да направи с този изстрел. 1-0. Сега да видим още един гол може би да му вкарам и вече малко трудничко да изравни или да обърне и каквото и да е било от тези двете. Макар че създава положения на 1-1. 1-1 изравнява резултатът. Така. Не е спасяемо за нашият вратар. Нищо е 1-1. Ще мога отново да отбележа. Как Тринкал сега. Отново ще има ли изстрел? 2-1. Отново вкарвам. И отново повеждам в резултата. И това да стане и до края на матча. И да може да го победим. Рони, отново Тринкал, може ли за хет-трик, не е спряне. Браво на Туре, Рони, Савиньо. Шанс. Савиньо, 3-1. Сега вече доста трудно може през второто полувреме да изравни резултатът. Ото е 3-1, макар че възможно е. Но за такъв слаб опонент не е възможно. Край на полувремето, 3-1.
през второто по време какво ще стане. Може да се създава положение, но моята защита просто няма да допусне такова нещо. О, шанс! Изстрел! Хет-трик на Тринкало. 4-1 вече напълно невъзможно. Не бих се очудил, ако излезе сега от матча. Естествено да играят срещу робота, но това със сигурност вие не искате. Защото няма да е интересно да играя срещу робота, така е по-интересно. Шанс. Може би след ето това положение, след този гол може да излезе от матча. 5-1. Размазваме го просто. Със сигурност не може да повярва. Това може би е най-голямата загуба. Това сигурно е най-голямата негова загуба в играта. Може би. Но ме прилича на човек, който току-що е изтеглил играта. Се измъква, но момент ще се изнася зад него. Пас неточен. Фаул за него. Аз какво съм направил? Той буквално дойде и ми взе топката. Добре, Савиньо. Павък ще изстрел отдалеч спасяване на вратарят му. И корнер за мен. Така късо изпълнение. Изстрел! Греда! На момента ще разтреса гредата. Разтресе гредата, де. Шанс да вкара Меси, спрян. Рони. Какъв пас само. Вече те краят на матча. Само да не е хакер, че тогава от повечето, които играят с като този, като стигна толкова голове ги излизат от матча, но победа, огромна победа с 5-1. Аз стана 7-2. Така. Вземем наградите. Така, и ако искате, аз закачвам отново такива видеа как играя на FC Mobile. Да се абонирате за канала ми с камбанка и да оставите по един лайк. Така, от мен чао.